Здравейте, аз съм Бенифиус и това поредният епизод на Diablo 3 подкаста. Завръщам се след много дълга пауза, тъй като в момента тече PTR на сезон 18, където ще има много яки промени и аз искам просто да ги скоментирам и да ви запозная. Нямам и достатъчно необходимото време да едитвам и да режа видеото, така че те карам направо. И ако допусна някаква грешка, допусна, съжалявам, наистина ще се опитам да съм максимално точен, бърз, ясен и както така се казва. Отдавна съм правил видеа относно Diablo. Та, преди това да ви кажа нещо, сезон 17, една кратка каска, още отвора, е един от най-хубавите сезони, които някога е имал Diablo. Наистина играта е мъртва, тъй като няма много хора, които да играят, но все пак, това е един от най-яките сезони. Аз наистина се забавлявам. Нямам достатъчно време да игра, тъй като игра и други игри, а и в работа от работа не ми остава достатъчно време просто да игра. Искам да благодаря на всичките им приятели, които играем Diablo, които винаги намират време да ме вземат в парти. Няма да казвам имена, защото няма ми стигна времето. И да ви кажа, че ако сте се колебали да играете този сезон, наистина си заслужава да го играете, ще изгубите. Дори само за да си припомните доброто старо време, тъй като е изключително лесно да си постигнете някакъв рекорд, да си постигнете целите, много бързо се затварят големите нивата. Стига съм говоря за сезон 17, аз ще говорим за сезон 18 и за новите промени, защото наистина Blizzard миналата година убиха играта тотално. След като не направиха никакъв анонс за нищо хубаво, защото Diablo Mobile няма да говоря, аз имах един подкаст, който още тогава бях направил за него, но не исках да го споделям, тъй като бях доста афектиран. Та ще говорим сега за новите неща. Долу в ляво виждате нов легендарен джем, за който ще говоря след малко. Виждате едни кръгчета, които са стил около стринга. Това е новия бонус за сезона, който е адски интересен и ще бъде game changer. Real game changer. Много яко ще. Мен много ми хареса идеята, макар че за пореден път ще го кажа, ужасно закъснява идея. Значи, ако тези неща бяха много по-рано направени, сезони ще бъдат много по-интересни, много по-компетитив. И ако можеше да има, както сега се очертава, да има още някакви билди, които да спомогнат да разчупат метите. Но както знаем, може да има една мета и винаги ще има една мета. Тя може да е с 1% по-добра от всички останали, що я има, защото с нея ще имате най-голям шанс да затворите максимално голямо ниво. Да започваме да говорим. Сезонът ще бъде на триединството един вид, така си го определям, защото ще има три велики сили. Тези църкълчета, които виждате, или кръгчета от стил около сринга, защото това е най-близко, до което мога да ви го обясня. Ще дават един три неща: Power, Resource Reduction и Cooldown Reduction. Когато ви се падне Power, кръгчето, вие ще правите 100% damage. Ако имате 5 милиона Paper damage, то ще бъде 10 все едно. Но когато се съвкупно с всичките останали бонуси, става адски много и ще правите двоен демидж. Resource Reduction, кръчето ще бъде 50% ресурс пент, който ще бъде намален. Това означава, че ако, да кажем, стреляте с някакво умение и може да стреляте 5 пъти, вие ще стреляте 7 пъти и половина, да кажем, нали, грубо казвам, даже 8, айде 4 пъти, още на 50% може ще стреляте 6. Cooldown Reduction ще бъде третия бонус, който ще бъде през сезона, което ще ви позволява да зареждате много по-бързо уменията ви, които в момента са на cooldown. Това за един boss killer като Лон Некрото, който е на Торнс, е адски важно. Също така за някои билдове вие ще може да се лишите от кулдаун, може би, макар че точно този църкъл
забравих да ви спомня в началото, че се пада, когато убиете моб. Няма значение какъв е, дали ще е елит, дали ще е риф гардиана, ще е миньон или обикновен бял моб, вие ще имате шанс да го спаунете, това е един вид като окулс. Така че дори по време на боса, в зависимост какъв е боса и дали има адове или няма, това може да помогне в определени моменти. Тъй че може би за бос килъра, както тръгнем да си въобразява вече, защото на супер съм хайпнат, не е така. PTR е в тест, от вчера няма 24 часа, така че може да пробвате да влезнете и да видите нещата. Не се знае какво точно тях ще остане на лайф пача, дали ще под тази форма или под друга. Пробват нещо ново, тъй като това до сега не е било вкарано в играта под тази форма и за мен това е яко. Но отново ужасно закъснява, защото толкова много хора загуби. Толкова много хора загуби дявол. Надявам се с това поне да върне някои от по-старите играчи. Дори да разцъкате една, две, три, един месец, дори да разцъкате сериозно, както аз не разцъквам толкова сериозно. Просто приятелите ми, с които от години играя и сами като мейн парти, продължават да се играят по няколко месеца на сезон. Не изцяло, не всеки ден, но достатъчно дълго. И както виждате, дори с по-малко парагони, високият грейд тариф е възможен, защото улеснена играта, направено е, но пак има достатъчно тънкости, които трябва да знаете, за да достигнете много големите грейд тариф нива. Въпреки всичко, играта е много по-приятна, много по-се чувства. На по-низките нива имате голямо разнообразие и мети. Може да бъдат и други бос килъри, като Crusader, като Demon Hunter, като дори Wizard също може, Магиосник също може да е отново boss killer за определени, до определени нива, в определени мети. Има 3 Crusader, има мог, мисля, че за спидове, има си Necro Speeds, има си Wizard Speeds, има си Monk Speeds, има си няколко, има си Trash Killer, примерно доктор, който обаче продължава да лагва, защото хората от Blizzard си омазали нещата при доктора. Не, че при Wizard да не лагва, като има много, даже в видеото може би сте видяли в началото как всичко спре, да се крие картината от скилла и така нататък, но както и да е. Сега да говорим, имаме нови предмети. Те не са нови, имаме добавени, ако трябва да съм максимално честен, бонус афикси към легендарните предмети. Като след като кажа за тях, или по-добре, не, сега ще го кажа, защото това е другото яко нещо, имаме нов легендарен джем, Legacy of Dreams. Неговата цел ще е да замени Лон пръстените. Като най-главното му нещо е, че не е нужно предмета ви да е древен или праймал. Трябва просто да го имате и да не носите друга, да имате сет бонус, но и също условия като на Лон билда. Или на Legacy of Nightmare пръстените по-точно, нали? Това е условието. Да нямате друга активна сет бонус сила. Та, той ще ви дава бонус процент демидж и бонус процент редъкшън, когато ги носите. Когато носите този джем, имате достатъчно легендарни. А на 25-то ниво ще се отключи умножаване на този демидж, но той ще го удвоява, ако те са древни или праймал. Което е супер яко, защото ако имате 50% или да кажем, то няма да мисля, че 50%, защото то ще е на даден предмет, мисля, че ще успее да се конкурира достатъчно добре с Лона. С Legacy of Nightmare. Сета ще го видим. Та, имаме Flavor of Time. Това беше огърлица или да кажем амулет. Най-добре да кажем амулет, да не кажем огърлица. Той ще има легендарна сила, която ще позволява да увели... Когато вземете пилон, неговият ефект да трае два пъти по-дълго. Което е много силно нещо. Екзекутор, това мисля, че беше One Hand, някакъв меч,
Той ще е нещо средно като кърса на некромансъра, който падне под 18% да убивате мобите. Само че той няма да е в арея, ще бъде на удар. И ще бъде между 5 и 10%. Ръкавичката Stone Gauntless ще имат нова легендарна сила, където ви ще получавате 50% повече армор, но спида, мувен спида и атак спида съответно ще бъдат редуцирани с 15 или 20% когато вие атакувате. Като той ефект ще таква до 5 пъти, което е адски много. Ехоник Фюрито ще се ориентира може би за билд като за френзи на за барба. Сега, поне така, което ще разбирам. Защото когато убиете враг, вашия атак спид ще се увеличава с 15%, му е спида с 5. Като това ще таква до 5 пъти, което може би ще бъде някакъв билд за барба, може би за мок. Се съмнявам, но най-вероятно ще бъде нещо ориентирано с бар билд. Друга монета пък, когато не получавате поражения, вашия демидж ще ескалира с цели 100% повече, а демиджа, който нанасяте върху чудовището, ще се увеличи с 50%, което е адски много. Messerschmitt Reaver, това беше един легендарен two-hand брадва, легендарна two-hand брадва, двуръка, ще редуцира оставащи кулдаун на някои от вашите умения, което е в кулдаун, с по една секунда, когато убиете даден моб, без значение какъв, на всеки един. Мотрик Брейсера се завръща с нещо, което всички обичахме толкова много и скефихме в патч 2.2.0, който е адски отдавна, беше добавен този брейсър, за да може да има, когато го сложите, да бенефитвате от всички руни на Берсерк умението. Накрая беше правен, защото казаха, не, това е супер силно и не може да има в играта. Сега обаче ще го има и ще стане адски интересно, защото ще има страшен билд с това нещо. Особено с новите неща, които ще има. Така че ще поживеем и ще видим, надяваме се това да не се пипне, да си остане, защото е много яко. Също така, нещо, което не е правено от началото на Reaper of Souls, ако не е от преди това, ще има промени по Blacksmith-а. Крафтване, ще се променят някои от предметите, които се крафтват. Това е може би едно от най-слабите звена в Diablo 3, това че нямаме крафтинг система. Хубаво. Дали? Blacksmithing го. Аз си мили, но това си крафтаме бонусетовете за експириенс да си дигаме героите. Както и да е, сега няма да е чак толкова по-различно, но има нещо. Може би се опипва почвата. Имаш един офхенд за, ако не се лъжи, за лъжи доктора, където гаргантуата при определена руна ще има кливинен ефект. Което ще е доста интересно, защото кливинг ефект е като сплаша. И ще е доста интересно, защото шудър може по няколко таргета наведнъж. Определено ще бъде интересно. Казахме за Legacy of Dreams джема. Сега за крафтването на някои сетовете. Сейджа ще има нов добавен, как да кажа, предмет от тази колекция. Това ще е колан. Не знам защо. Решили са, за да може да се направи може би някаква комбинация от другите сетове и да е по-лесно, защото наистина Сейдж беше доста як сет, който ти помага да събираш повече дед бретове, обаче по-трудно се комбинира и губиш демидж и ефективност. Все пак динаха и 4 торментите трудностите. Captain Crimson сета, освен стандартните 6000 life per second, когато сте на втория сет бонус, сега вече кулдауна се редуцира от 10 на 20%, това увеличение, и сега ресурс кост също ще е 20%. Третия сет бонус обаче става така. Демиджа, който правите, се увеличава с процента от кулдаун редъкшена ви. Кажем, ако имате 50%,
Cooldown Reduction ви ще правите 50% повече damage. Което е доста интересно. А пък също така от друга страна пък damage, който поемате, ще бъде редуциран от процентите на вашия ресурс cost reduction. Така че ако имате, ако имате 50% ресурс cost reduction, пък ще поемете 50% по-малко поражение. Интересен сет. А от гилд сета ще бъде така вече. Двата бонуса ще дават reduced damage taken by 15%, или редуциране на демидж, който поемат с 15%. Съжалявам, че говоря на английски или че се опитвам да говоря на английски, защото не говоря много добре английски, даже защото не говоря добре английски. Също така ще получават и увеличаване на демиджа с 30%. Това е супер яко нещо. Интересно, защото се опитват да вкарат крафтените сетове и крафтените предмети в играта обратно. Като това трябваше да бъде първоначалната идея. Да зависиме от точно такива предмети, а ние никога не сме зависели. Просто те са ни били в някаква помощ. Както и да е, да не се отплесвам. Третия сет бонус от алогия от целта ще ни дава редуциране на демиджа от елитите. Вече няма да е 15, а ще се умножи, ще се увеличи двойно на 30%. Също така, преди правихме 15% повече демидж на елитите, сега ще правим 30%. Което е доста по-арно, да го кажем. Кейн сета пък получава при двата бонуса атак спид с цели 8% и бонусът от 3 сета, когато носите 3 части на Кейна, сега ще бъде пренесен в двата, а на третия, когато имате 3 бонус, в смисъл ползвате третия бонус, когато имате 3 части, ще имате 25% шанс, когато падне ключ от Great Rift-а, да ви се падне още един. Това означава, че падат ви се 4 ключа, като всеки един от тези ключове ще има по 25% да ви пусне още един. Това означава, че ще се фармат доста още по-лесно ключовете. Тъй като 25% не е малко, особено за ключове, и съм сигурен, че Blizzard, ние ще го напише 25%, но ще го увеличат може би на 50% и ще взимаме примерно по вместо 4, ще взимаме по 5 или по 6 ключа. Което е още по-яко, защото по-кежил играчите ще си правят по-лесно ключовете. Това е супер. Като това са главно промените. Това са главно промените, които има. Които ги има в момента. И не знам, за мен това е като цяло, значи видеото почна да се повтаря, виждате, мисля да приключвам, тъй като минавам вече 17 минути и предполагам вече ви омръзвам. Та това са новостите, интересни са, готини са, определено за мен ще е интересно да е поигра сезона, да видя как са, защото този нов сезонен бонус, който ще пуснат, си е Real Game Changer, както и Flavor of Time, който ще увеличава пилоните. Тази комбинация с увеличаването на продължителността на пилоните ще е ключа за топ местата през следващия сезон. Mortric Baser за мен също ще бъде Game Changer, може би за барба, за Soul билдовете, не знам. Може би ще видим Trash Killer Barb, една от мечтите на много барберени по дяволите. Или някаква speed meta с барбове. Това е едно от мечтите на всички хора, които от като сме почнали да играем саппорти. Надявам се да не е някакъв изчанчен билд, къде ще трябва макрото като на Wizard, защото нали вече и приключвам, защото минава вече да достигаме 19 минути. Wizard е адски готин герой, но е с един от най-трудните билдове, защото трябва да си играе с макро. Трябва да си страшно добър играч, но дори и страшно добрите играчи предпочитат да не си чупат пръстите, а да играят с макрото. Защото макрото почти никога не можеш да го биеш по ефективност. За съжаление, всички в топ местата уизарди използват макро. Или ако не са всички, то 99%. Това е грозната истина. Не че е лошо за мен, според мен макрото не е лошо, защото не е нормално да играеш примерно 4-5 часа и да си като пианист. След това отиеш и може да се сравнуваш с Ричард Клайдърман. Както и да е, приключвам.
Надявам се да ви е било интересно, да сте получили необходимата информация. Мога да ударите едно палче нагоре, ако ви е харесало видеото, ако не, ще ударите палче надолу. Пишете долу в коментарите, ако искате някакво друго видео да ви се обясни, примерно за сегашната мета или какви мети предполагате, споделете или какво искате да чуете относно дявол. И също така може да напишете какво очаквате за на BlizzCon. Освен Diablo Mobile, който е ясно, че ще се появи, за съжаление. Очаквате ли нещо по тройката, която на практика умряла, но все пак има достатъчно голяма фен база все още. Колкото и невероятно да звучи, има. Видеото става 20 минутно, приключвам. Аз съм Минифюз, до нови срещи, бай-бай.